Сеньорита, ще станеш ли моя жена? О! Буенос диас! Си, сеньор! Си! Пресето, касичка! Какво търсите? Парите ви. Ами омъжете се тогава за мен. Да. Да. Имаш някой нов хит? Че моите нещо свършиха. Милионерия ми, ма! Да! Илия? Пепи, ще се омъжиш ли за мен? Да. Ще се омъжиш ли за мен? Да. Добър вечер и от мен Колю Пешев! Играта Въпрос за милиони! Въпросът тази вечер е: ще се омъжиш ли за мен? Отговор А: да. Отговор Б: не. Отговор С: ще видим. Отговор Д: ще питам Леля Куна. Значи, имате 10 секунди да отговорите. Времето започва да тече преди малко. Хайде де! Звънни! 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 Да! Да! Отговор е да! Да! Какво? Ще ме депортират? Свободно ли е свинят? Служеш ли за мен? Ако имаш 2 лева, служа. Добре. Да, става. Знам се какво си дошъл. Искаш да се омъжа за теб. Сега ще проверим. Тубе! Да, ще се омъжа за теб. Каспарея! Ще се омъжиш ли за мен? Да! Матей. Стойна, Да! от 40 години искам да питам нещо. Ох! Ще се омъжиш ли за мен? Ох, най-накрая да! Ще се омъжиш ли за мен?